Здравейте, мили хора! Добра вечер! Преди малко завърши тренировката ми по Порт де Бра и сега ще се прибирам към къщи. Да, все още съм в колата, но тя е в пълен покой. Тоест не се движи. Ето доказателство, на който не вярва. Реших да споделя в едно кратко видео така моето виждане за това да снимаш клипове, да правиш лайфове, докато шофираш. Не го приемам за редно и за това не го правя. Според мен е хубаво, както например сега, преди да тръгнеш или след като вече си пристигнал, да ги отделиш тези минутки, за да кажеш каквото имаш. Да, може някой да каже, докато шофирам, това е време, което мога да оползотворя, но за мен не е така. Шофирането изисква определен вид концентрация, наблюдение на обстановката, независимо колко добър шофьор си. Аз се считам така за достатъчно добър, дори отличен шофьор, и въпреки това не си позволявам да правя видеа, докато шофирам. За мен шофирането е наистина удоволствие и когато така се концентрираш и правиш само това, не само заради това, че трябва да наблюдаваш обстановката и да си в ситуацията, просто само тогава присъстваш тук и сега и концентрацията ти е върху пътя, върху шофирането, върху самото действие. Просто се наслаждавам на шофирането, независимо дали е в града или извън него, макар че предпочитам извън града да шофирам. И когато искам да направя клип или нещо, аз просто спирам, отбивам от пътя. Дори моите близки знаят, че докато шофирам или съм на път, аз дори не вдигам и телефона, дори да съм с hands-free, просто те може да ми дадат сигнал, така с наречената стреличка, и при първа възможност или ще отбия, или когато пристигна, аз ще им върна обаждането. Но наистина не го приемам за редно и затова не го правя. Да шофирам и да правя видеа или да участвам на лайфове и такива неща. Ако съм пътник в колата, окей, няма никакъв проблем, но да съм шофьор и да правя видео или лайв, не го приемам и не го одобрявам. И затова съм така доста стъкна, както видяхте, все още колата ми е в пълен покой, т.е. изобщо не се движи. Това бяха моите рошави мисли по тази тема. Желая ви прекрасна, приятна вечер и до следващите ми рошави мисли.